силно, че двамата могат да четат книга, да се любят или просто загледани в звездното небе да слушат песента на китовете. Как обичат краката. В едно студено ноемврийско утро открих, че ми липсва единия чорап. Ако имах куче или котка, веднага щях да ги обвиня, но така и не си позволих да отглеждам животни, освен аквариуми и рибки, които няма как да бъдат причина за изчезването на моя чорап. Сега, стъпвайки по ледения пот, чувствам босия си крак някакво щетен. Той обаче не протестира. До него има друг крак с чорап, който му дава надежда, който не спира да му повтаря. Всичко ще бъде наред. И босият крак е спокоен, дори на моменти щастлив. В същото време обутият крак не хупва да си търси нов партньор. Не ме моли да бръкна в гардероба, за да му разреша проблема. Просто приема нещата такива, каквито са. Уча се от краката си как да обичам. Това се казва пожелание. Искам до животна присъда да ме затворят в очите ти. В това синьо царство, което е море и небе едновременно. Искам да остарея зад решетките на твоя поглед, да си татуирам русалки и котви, да ми изпадат златните зъби на комар да ги проиграя, да ми идваш на свиждане, да ми носиш соленки и кексчета, дълго да се целуваме през стъклото, да ти рисувам с пръст сърца и животни, китове, котки и други подобни. От въздуха да капе смях. Униформените да казват: времето свърши. Ние само да им се усмихваме. Дъжд без теб. Когато те няма, локвите прескачат хората. Дъждът капе нагоре и пива в небето. Кроните на дърветата са пробили дълбока пръста. По корените им гнездят птици и прилепи. Насред целия този хаос ти идваш, забравила четъра си. Извинявайте, малко се вълнувам. Жан, който бояди се времето. Времето бързаше сиво и намръщено. Жан се наведе и го лови за яката. То започна да риба с крачка, крещейки: Жан, какво правиш по дяволите? Пусни ме, може ли такова? Жан само се усмихна. Не беше дължен да му дава обяснения. После изтиска няколко дубички с боя, взе една стара, отдавна засъхнала четка и започна да боядисва времето. Всяка секунда в розово, всяка минута в лилаво, всеки час в червено, всеки ден в жълто, всяка седмица в зелено, всеки месец в синьо, всяка година в оранжево. Какво прекрасно време, каза си Жан и го остави да изсъхва на прозореца. Стигаме и до разказа заглавия «Мопсът на Вазов». Иван Вазов притежавал първия мопс в България. Подарил му го австрийският консул. Животното било мъжко и литературният ни патриарх, без много да му мисли, го кръстил с тривиалното кучешко име Хектор. За съжаление, женски мопс по това време нямало в страната. Въпреки вродената му грозота, много кучки били претендентки за сърцето на Хектор. Вазов стриктно преглеждал кандидатурите и ги описвал в дебел тефтер, специално приготвен за тази цел. От година на година списъкът с кучки набъбвал все повече. Един летен ден, преди да си направи обичайната разходка из искърското дефиле, писателят решил най-после да избере подходящата партия за домашния си любимец. Вазов отворил тефтера на случайна страница и прочел: Каракачанка, висока и стройна, подходяща за разплод. Особености? Мрази мопсове. Пролет в Браунау. Още щом превърнаха родния дом на Хитлер в полицейски участък, малкото австрийско градче Браунау ам Ин, Браунау ам Ин, стана дом на двойка щъркели. Птиците кръжаха дълго над къщите и в крайна сметка избраха да свият гнездо върху комина на полицейския участък. Пролета беше необичайно студена. Полицаите решиха да се погрижат за малките щъркелчета. Започнаха да им палят печка на дърва.
Целият участък се изпълни с топлина, както съд в приемната цъфна по никое време. Най-младият от полицаите се ожени, чистачката стана баба за трети път, а едно от служебните кучета започна да изговаря цели фрази на иврит. С други думи, в полицейския участък не беше останала и следа от Хитлер. Още малко, те са на две части, после ще ви прочета нещо малко от втората част. Коланите. Разговор между пазачите на храма в Киото. Чуваш ли щурците? Не. Какви щурци през зимата? Ти съвсем си оглушал. Колан за възрастта. Остаряк вече, промърморил столетникът. Не се оплаквай, клапе, отговорил му хилядолетният тъп. Колан за правотата. Няма прави, казал по време на един разгорещен спор седящият дзен учител на седящите дзен ученици. Мечтата на Буда. Буда е мечтател. За пред хората има възвишени мечти, любов, равенство и други подобни. Иначе, мечта е като се върне вкъщи след работа, някой да е поправил вместо него изгорелия котлон. Морето на Буда. Буда плува от малък добре, влиза винаги навътре в морето и кара всички да се притесняват за него. Лятото работи като спасител, татуировка на дракон, свирка с топче. Буда вдига знамето, Буда сваля знамето, Буда прави масаж на бабите. Когато си тръгва, е вече тъмно. Над плажа светят едрите звезди на Фамагуста. И, само секунда. Буда си тръгва. Буда си тръгва. След него се изнизват финалните надписи, режисьорите, сценаристите, курвите от гримьорната, хапките с сьомга. Салонът е абсолютно празен. Двамата влюбени, които останаха, вече могат да се целуват на спокойствие. И... Съпълни само, извинявайте. Това е кафявата мечка. Легендата за кафявата мечка се носеше от ухо на ухо между хлапетата в квартала. Кафявата мечка всъщност беше стъклено топче от онези, с които повечето от нас са си играли като деца. Негов притежател беше тянката. Къдраво и широкоплещещо момче от пети клас с вече мутиращ от пубертета глас. Никой не знаеше откъде се беше здобил с това топче. Слуховете, които се разнасяха, бяха, че го е намерил заровено в земята. Той никога не говореше за това. Преди да започнем играта на стъклени топчета, тянката вадеше ритуално от джоба си кафявата мечка и я насочваше към слънцето. Всички се нареждахме зад него, за да видим чудото. Всеки път през топчето минаваше различен спектър светлина. На това може би се дължеше уникалността на кафявата мечка. Къдравият и собственик допълнително подклаждаше мита за нея, защото не даваше никой да я докосва. Право за това имаше само той. Веднъж успях да доближа до топчето. В това време тянката пикаеше и не ме видя. Грабнах го с разтреперани ръце и първото нещо, което осъзнах и ме шокира, беше, че всъщност това не е топче за игра, а стъклено око. На едната му страна пишеше нещо на немски. Оплашено оставих кафявата мечка на земята, откъдето я бях взел. Изминаха повече от 30 години от тогава. Четях една статия за убийството на Гео Милев. Изследователите разпознали костите му сред другите в масов гроб по изкуственото око. Намереното око било чешка направа и със същия кафяв цвят, както окото на Гео Милев. В същото време роднините на поета опровергават тази теза. Те твърдят, че окото е немско производство. От спомените ми изплува кафявата мечка. Така и не прочетох статията до край. И едно последно, преди края на тази част, Мадагаскар. Неразделните папагали произхождат от остров Мадагаскар и са едни от най-желаните кафезни птици. Това се дължи на относителната им непретенциозност към храната и пословичната им привързаност. Нежното докосване с клюм, почесване и подреждане на перата, взаимното хранене и много други подобни ухажвания са сигурен белег за оформена двойка. Не случайно тези папагали биват наричани птици на любовта.
връзката между партньорите е толкова силна, че в някои случаи при смърт на едната птица може да загине и другата. Няколко минути след като старият господин издъхна, съпругата му се покачи на един от столовете в хола и свали от шкафа малък глобус на света. Обърза го с треперещи ръце и приседна на леглото до мъжа си. Сега трябваше само да открие проклетия Мадагаскар. Много благодаря на Димитър Николов, защото сега за всички, които са тук и които успяха да чуят, съзнавам, че чуваемостта е много проблематична. Мисля, че са по-наясно и с това, което бих искал да кажа, бих искал да прозвучи. В началото стана дума, че някой заплашвал, че един употребен израз като заглавие на една от предишните книги на Влади не била негово притежание. Притежава ли я други? Никой няма монопол на думите, да почнем от тук. Въпросът е как ги употребяваш и как стигат до тебе, употребени от някого. Стига да не става дума за плагиатство, конвенционални изрази като продължаваме напред, уважаеми пътници и така нататък, да не цитираме и други неща. Всеки може да се ползва от тях. Те са в някакъв смисъл и клишета, но когато озаглавят, унасловят един художествен текст, един художествен концепт, било то стихосбирка, било то сборник с кратки прози или драматургия, те вече излизат от семантиката на клишето и почват да битуват в друго семантично поле. В друго семантично поле, бих казал. И точно това е много интересно да се проследи. С Влади може да се общува по два начина. Единият е да общуваш лично с него, другият е да общуваш с него през текстовете. Казвам го, защото не за всеки автор тези два начина са равностойни. Има автори, с които предпочитам да чета, и има автори, които изобщо не искам да чета, макар да са ми много симпатични като хора и винаги да предпочитам да разменям по няколко думи с тях. С него е много различно, защото колкото е интересно да се общува с него на живо, толкова е интересно да се четат текстовете му. Наживо открива част от това, което е в текстовете му, а в текстовете му трудно ще видиш онова, което е наживо. И това не го казвам като недостатък. Казвам го, че в това момче битуват две половини, които той много трудно и много рядко си позволява да умесва. Те го изпълват, те го правят цялостен, така както преди него по същия начин изглеждал Дебелянов. Бил е душата на компанията, бил е софийската бухема, да ме прощава Пловдив, но нали, някак Дебелянов повече предпочитал тук да стои. Не знам дали си е правил премиери в Пловдив, според мен не. Но когато в... голяма работа, защото само той. Но когато четеш текстовете му, там няма и следа от оня много ведър, много предпочитан за събеседник, много любим ученик на своя учител Хамлет, принц датски, иначе казано Димитър Подбързачов, в чийто кръг се е подвизавал. И те наистина са били едно изключително общество, което от тогава, като че не сам, никога не се е повтарял. Защо го казвам? Защото мисля, че винаги съм възприемал текста като жив организъм, към който трябва да подходиш с доверие, с лек респект и с огромно уважение
за да те допусне. И когато текста спечели доверието ти, той те допуска и ти показва няколко равнища под онова, което е на повърхността. На повърхността е текст, буквите. Да прочетеш един текст не означава да минеш като грамотен човек през буквите. Да прочетеш един текст в моя смисъл, смисъла на литературоведа, е да вникнеш в него, да го преведеш на твоя ментален език. Защото за мен лично четенето е процес, който се развива на няколко етапа. Колкото е важно да разбереш какво си прочел, толкова не по-малко важно е да намериш свой критически сюжет, т.е. да си обясниш какво си прочел, какво ти казва. Но най-важно за мен е, когато четеш един текст, да откриеш себе си вътре. Или да си дадеш сметка с какво това, което прочиташ и което те среща с тебе самия, те променя. И уверявам ви, че най-стойностните текстове за мен са били тези, в които съм откривал себе си и не съм се харесвал. И тук, защо казвам всичко това, когато говоря за тази книга на Влади? Защото под привидно лаконичните текстове има няколко пласта, от които можем да си изберем кой е онзи, или просто е хубаво да си дадем сметка кой е онзи, който ни въздейства. И който някак си е решил, за разлика от иронията, за разлика от смешката, за разлика от препратката към някакви актуални проблеми днес, кой е онзи пласт, който иска да разговаря с тебе, който те припознава и който ти обръща внимание на нещо, което до сега за себе си не си знае. Винаги ми е била интересна тая способност на Влади, който съвместява много функции. Пловдив е последната му любов, така да се каже, не е оставена на страна. Той съвместява функцията на поет, функцията на журналист, функцията на човек ангажиран с това, което България представлява като кауза, защото държавата и родината не съвпадат. И защото това, което ни идентифицира и ни определя като българи, не е шопската салата, а е език. И тая негова чувствителност към езика, към български език, на мен лично много ми харесва. Да поясня какво означава, защото в професионалния език харесва и не ми харесва, нищо не значи. Много често ще чуем, че видите ли, една традиция, която е изработена някъде другаде, ако механично се пренесе на наша почва, тя нищо не означава. Това е теза, която все повече се развива в посока на оня жанр, който Влади много обича, много предпочита и много усърдно работи над него, наречен хайко. Добре, японска традиция, веднага в главата ни възникват стереотипите, секура, лотос, чай, чайната церемония, микадо и всякакви други глупости. И си казваме, това там за тях значи нещо и като се каже лотос или микадо или знам ли какво още, сакура, там значи нещо, ако тук се каже по същия начин, това за нас нищо не значи. Така е, ако жанрът бъде разбран буквално, ако жанрът се пренесе автоматично и ако някак си не се пресътвори през конвертора на нашата традиция. Ние в българския
българската литература, разбира се, не сме родили жанра хайко, но да си дадем сметка, че ние много други жанрове не сме родили. И епиграмата не се е родила на българска почва, и сонета не се е родила на българска почва, и епическата поема съвсем пък не се е родила на българска почва, но това не пречи ние да имаме и едното, и второто, и третото, и да имаме не просто класически образци, но действително и шедьоври в тази област. И тъй като напоследък аз, поради това, че сме приятели и в виртуалното пространство във Фейсбук, много често, почти всеки ден, виждам някакви кратки и много скромни обяви от него, че къде ли не по света, негови хайко са включени в различни антологии, излезли са на различни езици, получили са грамоти, награди и обикновено той ги придружава поради лаконизма на жанра, поради краткостта на жанра, той придружава тези съобщения със съответното хайко, което е било избрано някъде или е спечелило някакво поощрение, някаква награда, т.е. било е забелязано, било е откроено. Аз ги прочитам и трябва да ви кажа, че предимството е, че той ги публикува и на български, и на съответния език. И ако знам този език, на който ги публикува, трябва да ви кажа, че това са две коренно различни произведения. Те попадат в различен езиков контекст и те еднакво, по еднакъв начин, завладяват. Понякога превода извлича смисли, които оригиналният читател някъде може да потисне, може да пропусне, може да мине през тях. А изведнъж се оказва, че тълкуването, тълкователя, преводача, ако не е самия той, много трудно сам се превежда човек, е извлякал нещо от този текст, което го има в текста, което носи допълнителна дълбочина, но някак си този пласт в оригиналния език не е така съществено откроен. И тук виждаш пак различните равнища, на които битуват специално неговите текстове. Говоря го това, защото не при всеки поет това го има. Ако ще да е този поет да се казва Вазов. Но онова, което много вече, ако тръгнем от чуждата традиция, която той успява да направи своя, успява да направи своя по един много, много необичаен, а всъщност много простичък начин. При него последното, което можеш да кажеш е, че пише хайко, за да се прави неинтересен или за да се каже, че пише хайко. Нищо подобно. Това, което той се опитва да направи, е той припознава в хайкото нещо от собствената си природа, от собствения си начин на мислене, от собствената си, ако щете, културна памет, което вече е феноменално, и успява без да подражава, без да се бие в гърдите, че аз сега това ще го направя, за да получа награда или за да участвам на някакъв конкурс, където несъмнено ще ми дадат награда, защото е много ефектно и шашва. Нищо подобно. Това нещо стига като послание до други хора, от други страни. И това е текста, се оказва посредник, през който се опознаваме и през който ушким чужда традиция, а пък чужденците опознават българската култура и начина на мислене на един човек, който в края на краищата е роден тук и говори и пише на този език, защото мисли на този език, наречен български. Колкото до мопса на Вазов, аз не искам да се гледа повърхностно на заглавието. Просто извлечено някакво вътре, така, нещо ефектно, някаква хитрина да има, нещо тарикатско, нещо, да кажем, по-гъзи, или както казват издателите, това продава. А ако го кръсти, примерно, Буда, това не продава. Това е издателски жаргон. Това продава, това не продава. Нищо подобно. Аз мисля, че мопсът на Вазов е заглавие, което намеква на маргиналното и на главното с акцент върху уж маргиналното, което допълва главното. Главното, разбира се, е Вазов. Но тук Влади се опитва и успява да направи общо значимото, да го изведе на втори план
И да покаже през тази книга, да покаже през тези свои текстове всичко онова, което помага на значимото да стане значимо. Живите свидетели на Вазов не са можели да си го представят как излиза на разходка без мопса. Мопса е последния му ден, когато се прибира, когато сяда да яде зелева супа. Не е правил друго, както общо познато. Сяда да яде зелева супа, получава инфаркт и умира. И ако сте ходили в къщата музей скоро или по-отдавна, няма как да не си спомняте, че на стола, на който той е починал, има една черна панделка, което е много тъжен момент. Това е отсъстващото на вечно присъствие. И Вазов не можем да го видим, можем само да си го представим, но мопса е опазен. Той е... как се казваш? Препариран. Благодаря. Той е препариран и е там. И е много впечатляващ, защото сякаш за малко останал и чака стопанина му да се наобядва и оттам да се бавят. Тоест, какво искам да кажа? Искам да кажа, че това заглавие за мен е много подходящо, защото то издава много високата литературна култура на Влади. При него за привидната небрежност, за привидната лекота, с която говори, с която отговаря много сложни теми, и привидната лекота се получава от факта, че неговите текстове са кратки, стои едно много дълбоко премисляне на живота, което отеква у него всичко ненужно от всичките му размисли, от целия поток на съзнанието, когато той успява да канализира потока на съзнанието в творчески процес, отпада и текстът остава само като есенция. Само онова, без което тази картина, тази визия, това усещане не може. Някакъв смисъл, Влади в кратката си проза пише поезия, само че това може да се забележи при второ, трето, четвърто четене, когато неминуемо запомняме без да искаме някои неща благодарение на тяхната краткост. Ако мога да се изразя по-образно, мен винаги ме е респектирало у него умението да бъде изключително конкретен и да види в една нищожност, привидно, в един конкретен предмет, много висока метафора, с много голям обхват, с много голяма обширност. Ако така представям си, тъй като той е фотограф и той прави художествена фотография, всъщност при него образа е онзи, който е водещ. Визията. Не чудото, а виденото, ако пак се позовем на Вазов, така или иначе за него стана много пъти дума тук. Тоест, някакси при него е важен не процеса, не движението, ако си го представим като човека с киноапарата на Дзига Вертов, а кадъра, снимката, който хваща, като в последната сцена от Ревизор, хора статично, но в позата на акция, на движение. И т.е. този неподвижен кадър у него, който много често е словесен, запечатва движение, което можем да възстановим, което можем да реконструираме, което имплицира в себе си не само продължителност, но и сюжет. И на всичкото най-отгоре избива усещането, избива не толкова вкуса на видяното и на поднесеното, колкото привкус. А привкуса е нещо, което вече ни омайва. Защото ти можеш да си кажеш, аз не обичам люто. И това да те отблъсне, това е вкус. Но нещо да налютва е привкус. И това вече може да те привлече. И тук, или да сладни нещо,
за разлика от сладкото. И тук вече той успява текста, който е на повърхността, да го напълни с дълбочина. Много ми беше харесало, и това го открил, много ми беше харесало някога у нас дойде един голям руски религиозен философ Сергей Аверинцев. Той тогава пристигна от Виена, беше болен и се лекуваше. За съжаление, не много дълго след посещението си у нас почина. Но тогава в 65-та аудитория на Софийския университет бяха се събрали много хора. Той чете една тематична лекция за Света София, Света София, защото се намира в града с това име. И някой, така екстравагантно от залата го запита: не ви ли се струва, че в онзи момент, в който говорихте за някакво проявление на Божията премъдрост, това е повърхностно? И Аверинцев, който е свикнал на такива, разбира се, провокации, беше свикнал, каза нещо изключително хубаво и много простичко. В повърхността, млади човече, има своята дълбочина. И това ме отведе към Спиезерото на Пенчо Славейков. Защо го казвам? Защото Влади стъпва не само върху себе си, а върху литературната традиция, която някои неща вече е правила и ги има, и са залегнали, и са улегнали, утаени са, независимо дали литературната критика и литературната история ги е откроила и ги е експлицирала в текстовете. Защото това, че езерото спи, това единствен Пенчо Славейков е успял да види през застиналата повърхност как се преплитат долу сянките, ако използваме неговото множествено число, отразените сянки. И тук в края на краищата Влади дава пример за това как може, както казва Сервантес, едно е да говориш много, друго е да кажеш нещо. Как можеш да кажеш нещо без да говориш много? И ако сте се дошли тук само защото сте му близки и го познавате, аз ви препоръчвам да го прочетете. Това, което аз съм направил, и за мен остава привилегията да си говоря с него на живо. Благодаря ви. Да кажа две думи за универсалността на Влади или няма? Който е? Не кажи ли няма? Кажи две думи. Това е тук на това микрофон. Да кажеш две думи само. На изправения микрофон. Искам да кажа две думи за универсалността на текстовете на Влади, защото не веднъж съм погребел на арабски език и съм дал на издателят сам да подпира текстовете и авторите, които харесва. И нито веднъж той не прескача Влади и в един спорник, поетичен спорник, бяха споменати тримата поети. Това е Влади Христов, Любомир Левчев и Борис. Така че неговото слово наистина успява да прескача български език, да достига и до други култури. Това е смъка. Благодаря ви. Който иска, може да си купи книгата тук или на щанда в края на четвъртия етаж. С това слагаме на нашето събитие. Благодаря и аз. Благодаря още веднъж.